в ТНДП БГ и ние днеска с брат ми, най-добрият ми приятел, и аз ще играем в Fortnite. Здравейте! Здравейте! Само една здравейте ли ще кажеш, Благо? Той, най-добрият ми приятел се казва... Нашия най-добър приятел се казва Благо. Брат ми се казва Сава и аз се казвам Павел. Благо говори по-близко до микрофона, защото може да не се чуваш. Окей, здравейте хора! Как сте? Ние сме от отделни разстояния, понеже ние с брат ми сме в Германия. Най-добрият ни приятел живее в България. Няма как да се случи всичко наведнъж. И решихме и така просто да снимаме. Нямаше как. За Нова година може и да го срещнете. Да, за Нова година може и да го срещнете. А Павел тогава ще се научи как да си показва собственото лице. Я махни. Аз имам и друг канал. Ако не знаете, немски канал. Ако живеете в Германия, искате просто да гледате немски канал. Бих ви предпочел, сега ще ви покажа на екрана как се казва, Павел Студио. И то с българско понеже гледам на първа станица, ама не канала с 52 абоната. Не този, а този с 3 абоната, понеже другия ми го блокираха. И съм много ядосан. И ме последвайте в TikTok страницата ми. Сега ще покажа на екрана. И мен ме последвайте в TikTok канала ми. Казвам се Ронал Дислуи. И него ще го покажа на канала. На екрана. Аз казвам тука. Тука казват милиони хора, няма да мога. Къде да кацам? Брат, тук има много хора, брат. И при мен имаше просто решил да не кацам. Окей, първи дет. Айде, втори дет. Браво, бе! Аз имам много кила. Аз съм отделно, понеже Благо на Мегази. Ние с Благо сме много добри на Fortnite. Чакай, ще спусна другата. Ние с Благо сме много добри на Fortnite, а пък брат ми Сава, дори той сам може да си каже, че той не си е добър. Той дори сам си го казва и просто да не ми пише в коментар, че го хейтите. Просто отиди на презент класа и ние ще дойдем с теб. Къде да отидем? Ние с Сава ще дойдем към теб, да знаеш. Аз мисля да отида към... Да бе, Сава! Що не го взе това? Опции. Браво, Чакай, че Сава. си гледах мапа. Той аз си гледах телефона, ама... Шекувам се, то ме лака. Окей, хора, айде след малко ще взема. Айде, let's go. Аз съм тук при някаква безмощанка. Тук си тръгваме някакви хора. Благо ли ни през тези другите? Айде, да отиваме към папата. Само можеш малко да ми тиши и направим само. Спри, бе! Искаш ли ми да пускаш в главата? Искаш ли? Да, много искам. Айде.
Благо, не казвам обидни думи. Казах ти. Ама чакай, аз слушай се. Нямаш правото да ги казваш. I told you. Абе, хора, казах, мрънках си под носа, не съм говорил така че не ми пука. Добре се мятна. И се абонирайте за камбанката, пръснете лайк бутона, за да правим още такива интересни видеоклипове, макар и да ни е първо видео. Точно така. Пръснете го. Искам поне 5 лайка да стигне това видео. Пръснете го 5 лайка това видео. Не, само ти пък да умря. На сцената. Това видео искам да стигне минимум 5 лайка. Ако не стигна, просто аз... Хора, при мен тук е това буса, огромния. Не го взимай, той е много гаден. Нали? Но не, тук има хора при мене. Лезем да ползвам. Мале, брат, аз съм дец. Тук има поне 10 души в това място. Мале, погледни. Поне ще взема пушката на Сава. Не пушката. О, колонката е натам. Отивам да я взема, да знаете. Ако я взема. Айде, идвам сам, идвам павка пред тебе. Тачай се. Ма чак ти бара ти имаш колонка. Така да се махнем. Да, па, аз имам колонка. О, не, иска да ме убият. Иска да ме убият. Той не е открива Благо. Ако е тук. Благо. Той Благо би трябвало да има. Той играше с мен. Видях да има. Той защото се изключи накрая и дори не си дропна и оръжията. Не направих Виктори Роял. Виж, много добро каса ми направи. А това е странната част, правя Виктория Роял не с коли, а с чуковете. Every single time. Дам на тебе. Окей, Аз поздравявам сега, като не е Виктори Роял. тук съм. Гледам си на само оръжие. Някакво сиво. Добре, Не бия преди. тук има хора, тук има хора. Айде бе. Мале, тук бият това. Да се сменим, искаш ли? Так му моя канал. Помощ! Так му моя канал. Добре. Ето. Апгрейдвам се. Патрони. Да нямах патрони, за това виках помощ. Тук има хора. I can see Благо. Мале, това да не е мърчен. След нямам патрони. Благо, аз съм просто на компютър, съм пълен нуб. Има ли хора пред тебе? Да. Искаш ли да снимам? Не, взеха ми колоната да забравя. Айде, дец! А той е Благо, ти за колонката. Благо, вземи ми колонката най-важно. Може да ми вземеш поялника, моля. Благодаря. Благо, вземи моя поялник. Благодаря ти, Благо. Айде, окей, да се махам. Отсягам бе моя поялник. Може ли? Уи. Ама това съм трудно. Искаш ли когато ни ревайваш да свичнем? Так му кажеш да ме посилим. Махнете от тук. Добре, ние с брат ми ще се случнем на компютъра. Сега, ако има черен екран, не съм виновен. Сега брат ми ще се включи. Сега ще гледате през устройството на брат ми, да знаете. Не се притеснявайте, ако видите пълен екран. Шегувам се. Добре.
сега снимам при брат ми. Аз съм от Nintendo просто. Да знаете. Като стана дума и тримата играем с Nintendo-то. Да, и тримата играем с Nintendo-то. Да, така че си за... Абе, големи спонсори сте вие. Искам само да кажа, от PlayStation трябва да цъкаш всичко, за да си про. Да, От трябва. Nintendo имаш няколко копчета и всичко ти е лесно. Да, трябва да правиш всяка комбинация, трябва и най-много да ги помниш. Благо, Аз просто няма да тръгвай, запомня Благо. дори кемпелето. Благо, просто тръгвай с моята количка. Тръгвай! Run. Той Благо е взел моята кола. Благо, махай се с количката ми. Не може. Не мога. Вича си я вътре в колата, бе, брат. О, мами, мушка! Run. О, не. Нищо. Това беше някакъв кръв! Пускаме нова игра, хора. О, аз съм зле. Сега просто преди малко бях на компютър и съм зле. Сега като играя от Nintendo си, ще ви покажа, че съм добър. И то супер добър. Въпреки, че това се показвам. Аз думам, че не съм тренирал, иначе съм добър. Тя пак. Окей, хора, дайте да се Не, бързо е така. Чакай. Хора, дайте да се стегна да ги бит. Да. Сега да се стягаме се. Стягаме се, хора. Ето го и нашия талисман на канала. Прасенце. Германия носи много късмет, ако не знаете. Сега ще светна лампите, гледайте. Пускай, покажи си прасенцето. И ето това ще нож късмет. Я го слушай вътре. Вярвайте, брат ми е много... Мери си приказките. Зваваш канала на брат си, бро. Мери си приказките, Павеле. Добре. Едно брат ми е купувам. Изправи го пред камерата с тихи хора. Ако умрем и този път, аз си сменям скина. Окей, аз така... Не, аз не. Мисля да скочим в Хора, същото качваме място. при новите места. Брат, си сега. Окей, скачам при павка. Препавка? Лошото е, че на мен ми се пикае. Гото пи. Няма как да ме замести. Ами. Павеле. Средата ми карта, бе. Благо, я кажи Павел. Павеле, ти кажи Благо. Чуйте една сега. Кой пръдна? Сава! Павел. Благо, кажи да е. Кой пръдна? Павел. Благо. Не. Не става така. Златно оръжие! Ба! Кажи ми, че от нормален шест. От нормален брат. Средна. Имам златен снайпер. И то с много хубава прицелка. Не, това не ми трябва. Ей, ну какво е такава? Кой иска такова? Ми. Благо ще скажа. О, папа! Hours by the ocean up the east coast, what a road trip. Now that interstate is paved with memories of a past life I lived when I was 18.
about a past life. Things change, I get it, cause nothing lasts right. Yeah, and I was thinking about it last night. Не Scrolling through our просто memories, чуете debating about it last празня time. и оригване, това е от играта. Ayo, Parrish, this shit high, boy. People change like the tides in the ocean. At least I think, or am I dead wrong? Foot on the brake, got the light on notice. I sit and wait until the next song. 20 hours in an old van up the East Coast through the cold wind. Drove 20 hours by the ocean up the East Coast. What a road trip. Now that interstate is paved with memories of a past life I lived when I was 18. And every winter I think back to what we used to be. In that past life we lived at 18. Oh, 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 I reminisce about a past life. Things change, I get it, cause nothing lasts right. Yeah, and I was thinking about it last night. Scrolling through our memories, debating about it last times. Ay, for a minute, we was cool, then we flew just a little too close. Какво има много добра кола. Ayo, Parrish, this shit high, boy. With my things weapon. People change like the tides in the ocean. At least I think, or am I dead wrong? Foot on the brake, got the light on notice. I sit and wait until the next song. 20 hours in an old van up the East Coast through the cold wind. Drove 20 hours by the ocean up the East Coast. What a road trip. Now that interstate is paved with memories of a past life I lived when I was 18. And every winter I think back to what we used to be. In that past life we lived at 18. Oh, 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 I reminisce about a past life. Things change, I get it, cause nothing lasts right. Yeah, and I was thinking about it last night. Scrolling through our memories, debating about it last times. Ay, for a minute, we was cool, then we flew just a little too close to the sun. Now we finished, no we through. Guess we knew one day we would have to. Ayo, Parrish, this shit high, boy. Кой иска медалонът? Аз. Ще дам медалона на Блаба. People change like the tides in the ocean. At least I think, or am I dead wrong? Foot on the brake, got the light on notice. I sit and wait until the next Колата song. вече на мое име. 20 hours in an old van up the East Coast through the cold wind. Drove 20 hours by the ocean up the East Coast. What a road Не, trip. обрах нова кола. Now that interstate is paved with memories of a past life I lived when I was 18. And every winter I think back to what we used to be. In that past life we lived at 18. Oh, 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 I reminisce about a past life. Things change, I get it, cause nothing lasts right. Yeah, and I was thinking about it last night. Scrolling through our memories, debating about it last times. Ay, for a minute, we was cool, then we flew just a little too close to the sun. Now we finished, no we through. Guess we knew one day we would have to grow up. 20 hours in an old Ford, across the Midwest, thinking what for? Drove 20 hours, but it's hopeless. Across the Midwest, what a road trip. Now that interstate is paved with memories of a past life I lived when I was 18. And every winter I think back to what we used to be. In that past life we lived at 18.
People change like the tides in the ocean. At least I think, or am I dead wrong? Foot on the brake, got the light, I'll notice. I sit and wait until the next song. 20 hours in an old van up the East Coast through the cold wind. Drove 20 hours by the ocean up the East Coast. What a road trip. Now that interstate is paved with memories of a past life I lived when I was 18. And every winter I think back to what we used to be. In that past life we lived at 18. Ако един е смот план, аз съм вътре. Имам медалон. Често това кога ще съм сети. I reminisce about a past life. Things change, I get it, cause nothing lasts right. Yeah, and I was thinking about it last night. Scrolling through our memories, debating about it last times. Ay, for a minute, we was cold, then we floated just a little too close to the side. Now we finished, no we through. Guess we knew one day we would have to grow up. 20 hours in an old Ford, across the Midwest, thinking what for. 20 hours, but it's hopeless. Across the Midwest, what a road trip. Now that interstate is paved. Най-накрая! Дори не разбрах кога се усети. Хора, идвам към вас. People change like the tides in the ocean. At least I think, or am I dead wrong? Foot on the brake, got the light, I'll notice. I sit and wait until the next song. 20 hours in an old van up the East Coast through the cold wind. 20 hours by the ocean up the East Coast. What a road trip. Now that interstate is paved with memories of a past life I lived when I was 18. And every winter I think back to what we used to be. In that past life we lived at 18. Ayo, Paris, they should be high, boy. People change like the tides in the ocean. At least I think, or am I dead wrong? Foot on the brake, got the light, I'll notice. I sit and wait until the next song. 20 hours in an old van up the East Coast through the cold wind. Drove 20 hours by the ocean up the East Coast. What a road trip. Now that interstate is paved with memories of a past life I lived when I was 18. And every winter I think back to what we used to be. In that past life we lived at 18. Здравейте! Благо? Добре. Само да ви говоря по-близко до микрофон да чуят и... Извинете, ама ми спря камерата и ми е гадно. Извинете ме. Саш, Ама като съм отплата ще твърде играем. бос и не си извадих CD камерата. И съм изнервен. Дайте редни. Не направихме Виктори. За съжаление. Шада. Ама ние можем да потърсим в Google и да намерим повече информация. Спомняш ли си видеото от Дахлаша? Пускайте реди. Аз ще бъда на екрана. Махай се. Кой каза? Аз имам. Заповядай. Чао. Добре. И сега пускам. Ако стане... И стана! Що съм Добре.
фестивалът аз ще бъда банан. Не за смучене, извинете ме, а нормален банан за ядене. Може да кажеш само пили. Ще бъда пили. Да. Хайде, старт. Окей. Добре. Окей, Коля, аз вече съм в лобито. Каква музика? Айде, пускам Easy, Open Menu и музика. Пускам от новите музики Fire and Steel. Каква друга музика може да пуснем? Пускам Show Them We Are. Да ви кажа нещо много странно при мене. На мен ми се пикае и съм жаден. Пускам музика. Аз ли? Да, някаква избери. Добре, аз съм... Това е тази. Ето сега става ти избери. Сега бе избрал. Не, още веднъж трябва. Сега бе избери и музика. Готово. Още една. Добре, ма трябва да избереме само една музика. Айде тази, която аз съм пуснал, тя е яка. На Барби. Сериозно? Не, аз съм пуснал тази. Пуснете тази музика, която аз съм настроил. Чуя. Дайте да цъкнем реди направо. Трябва да настроите като моята музика, за да пуснем реди. Ето. Айде, батко, да скачаме! Уху! Тъната път! Само роба. Ето тъната път трябва Аз да съм направим. център. Аз съм център на вниманието. Аз съм това. Знаете как се играе? Като ФНФ. Не. Лична ми. Хора, аз въобще не знам как се играе, повярвайте ми. На компютъра е по-лесно. Нали, сега снимам през компютъра, ама някога съм играл и през компютър, нали, Благо? Да. Там е по-як, там беше Ел и нещо. Здравейте, извинете за всичкото това спиране на камерата, ама така се случи. Много извинете от мен, чао!